Частна езикова гимназия Леонардо да Винчи днес отбелязва троен празник. Стартът на новата учебна година бе даден в самостоятелна сграда. В училището от днес ще се обучават и деца от начален курс. От всички днес очакваме опора и молим, с вяра гледайте към нас. Помнете всички най-велики хора, започнем така от първи клас. Имам огромно удоволствие, радост и чест да ви посрещна в нашия от вчера осветен дом, в самостоятелната сграда на нашето училище. Благодаря на всички, които направиха възможно тази наша 7-годишна мечта да стане реалност. Вярвам, че това модерно съоръжение ще подобри не само средата, но и културата ни на учене и общуване. Същевременно съм убедена, че човешкият дух и стремеж към успех, градивното взаимоотношение между учители, ученици и родители са тези, които ще вдъхнат живот и ще превърнат една сграда в храм на наука, изкуство и спорт. Частно езиково училище Леонардо да Винчи, което беше основано през 2007 година като профилирана гимназия, има за цел да подготвя високо образовани млади хора, владеещи чужди езици, които са готови да поемат своя собствен път към успеха, без да се страхуват от конкуренцията и предизвикателствата на глобалното модерно общество. За поредна година училището ни е в топ 5 на Кембридж училищата в България с най-високи постижения на възпитаниците му на изпитите за Кембридж сертификати. Не закъсняха и успехите ни по природни науки, където имаме своите национални състезатели. Нашите ученици и учители доброволно се включиха в помощ на пострадалите в наводнението наши съграждани. Не сме затворени само в клетката, наречено частно училище. От 2009 година училището ни има лицензи за начално училище, но едва тази година с откриването на новата сграда стартираме прием в 3 и 1 клас. Така днес казваме добре дошли на най-малките леонардовци и на техните родители, които се надявам да се присъединят към нашето семейство и да допринесат то да стане по-голямо, по-силно и по-успешно. Скъпи първокласници, първият учебен ден е бил и ще бъде един от най-вълнуващите мигове в живота на всеки един от нас. Така ще бъде и днешният за вас. На този ден вие ще направите първата крачка към по-различен живот. Нови запознанства, нови познания за света. Предстоят ви трудни и вълнуващи мигове. Нека вашия път бъде винаги светъл и укрилящ. Нека ви дава сили и надежда за утрешния ден. Скъпи ученици, правото на образование е свещено право за всеки човек. Днес вие отново ще прекрачите прага на любимото училище и ще продължите да трупате знания, така необходими за личностното ви изграждане. Бъдете винаги търсещи и можещи. Школски звън да постави началото на учебната 2014-2015 година. Добре дошли! Заповядайте.